Здравейте хора, аз съм Трушача, с мен тук е Емо 2006 и както виждате пак минаваме там мисля, защото той е идиот, който кара ми я гръмна предишния път. То път аз... Давай, си карай. Давай. Браво, бе, браво. Аз карам са. Добро, момче. Той си кара моята кола. Той не иска друга, той иска да кара чуждата кола, точно. Коя пак не може да я кара? Нали? Пак ще ми я върне потрошена им, такова чувство имам. Еми, как искаш да го несе? Той да не е някакъв да е паза. Ами, да, продължаваме мисията, това е трета част. Според мен това ще бъде края според мен вече. Да, защото че е 3 части да не Ако може да искаш, свършим една мисия. вече, когато свършим тази мисия вече, да спираме епизода, че стане направо 3 епизода просто за един ден. Да, че... И на една и съща игра един подред. Не знам какво ще стане. Не знам, ние няма да ги пуснем веднага и трите едновременно, ще пуснем първо единия, после ще ги пуснем. Да, защото много бавно се съвеждат. То пък Google е полица, просто няма проблем. Давай, това няма да стане сега. То не е проблем, само да отидеш, обаче просто трябва да си в колата. Да. И... да. Да. То най-добрият шофьор вече, гледай го, най-добрият шофьор просто. Да, и още не си е докоснал никъде и това. Фак, вече добре. Не, намерта! За момент ме изгубиха, обаче пак ме намериха. Да, защото видях, че станеш полиция. Полицай. Да, това е полицията. Гледай ги тъпите NPC-та! И после защо не му избягам от полицията? Не мога да се обърна. Кончай NPC-та. Просто обикновен човек, бе, робот, нали? Те не са истински хора. Да. Гледай го, че вземе колата и вече... взех колата, все ще я щупя. Там също има полицията и че не е много удачно да ходя на там. Да. Този път според мен тръгваме много по-добре от миналия път. Не, тайма! Добре, сгазих някакво човека, ама пак нали няма проблем. Аз избягах от полицията. Това, знаете, не съм лош, просто без да искам дръжтихи, нали, да. Объркахме пътя. Да, аз съм и близо до това, просто трябва да стигна до той, да мисълта значи ще свърши така сега. Да. Че той ми остави колата и вече пеша, бат. После се намеря насред пътя и щупена. Най-добре за отборник просто. Няма що. Да, сега завършваме мисията и се надяваме колко минути е клипа? 3 минути. Значи няма да го спираме. Той трябва да дойде. Не. Значи няма да го спираме веднага. Примерно ще направя някой дедмач, рейс, примерно къс такъв. Май по-добре рейс, че ще ни по-малко време. Да, дедмач е по 20 минути и не можем 20 минути да записваме. Тъй, че да. Ще минем един рейс така да не е само 3 минути клип, защото това ще стане твърде късо. И да. Виждал съм такива клипове, но според мен няма да стане много яко, тъй че. Да. Това са други мисии. Да. Ето рейс, ето с... Не рейс, рейс. Там има състезанието. Да, ето. Направо влизаме в състезанието. Направихме стабилно пари, май имам 50 000 вече. Близо да, няма е толкова. Още толкова ми трябва, още 3 пъти ми трябва толкова и ще мога да си купя апартамент. Човек за един апартамент, просто после, ако трябва да си купувам и гараж, искам да си купя. Само апартамент си купя, нали вътре в апартамент ще има гараж? Да, обаче и работилници така искам да взема. Не, те бяха когато си купуваш такова, нали? Офис. Там това. Да, PS4. Ние не мога да го правим, аз чак зимата ще ми го дадат за Коледа, подарък и чак тогава ще мога да снимам, нали? И дано можем пак да се чуваме, нали, те и да играем заедно. Онлайна със сигурност може и да можем всъщност, защото просто ти трябва да дойдеш в моето лоби. Да, ама не знам, ще видим. Може пак ще играе с тебе, давай, continue settings. Това какво е? Дай една по-добре. Да. Добре, клас.
Така. Ето Чисто, това. чисто, да няма... Трафик, да. Не, да, не мога. Never wanted off. Кап, чуп, кой е това? А, той е левна. Идеално, сам ще бъде. Това кой е? Не знам. Кап, чуп, не знам. Кетчуп. Така да ни сипат малко кетчуп отгоре. Така, я го преведи. Чакай, split stream означава малко време. Он, така. Спlit, да има пак малко. Team GTA Race. Да има ли тимове при GTA? Off май, не знам. Закон. Тимове, може ли да учиш? Радиото няма да Давай, има. continue with settings, давай. Continue settings. И мисля да спрем епизода, докато някой дойде. Да, за да не стане твърде дълъг и До до след рекламите! О, Дидо като го спреми веднага джойна човек. Да, хора, двойнаха вече. Тък му отскоме седам и гледам някой джойнва. Пробити се за плей. Той е левна! О, Ей, хора, ще се видим след... малко, аре. Да. До после. Добре, джойнаха и сега да продължим разговор. Той пита за тези тагове там, те са нали. Давай, плей. Да, не, по двама ли да сме, бих искал още един джойн, аре да го изчакам. И трябва да се сила, за да имаш такива. What? Ама нали сме на PS3, не можем ли си... Ето след. Давай, То други са силата. Те отде знаеш, че играят на PlayStation 3. И на PlayStation 4 има ли как? Да, има. Нали тук що им Вау, Само стая ще играете. Кой такова, давай пинг. няма бе, ти учи се. Ко правиш там бе, прасе? Е така. Давай, конфирм, че сега сме на малко. 2 часа. Това кое? Това не съм го виждал. Траеш. Направо. Давай, направо по-бързичко да почваме. Така. Давай, Това Reddit. беше? Да, това трябваше да ми. Reddit такова е някаква. О, ти добре с оръжия. Може да слагаш, ако искаш това. Да, това е така. Давай, направо. Не, направо няма да залагам, защото не ми се губя. Reddit. И сега да видим. Кой ще би в GTA? Я колко минути са на клипа, хищ не видяхме. Скоро бе, 7 минути и 30 секунди. Вау, то много малко. Кой ли? То с седания ще станат 8-9-10. То толкова. Колко искаш много? Дълго ли? Добре, взех буста, таква бати бавната, дори го взема леко стан. Той има пинк кола, нали? Не е хич азис, той е. Значи, не знам за колко. Взех го поне, аз го взех. Как беше то, бе? L3. L2 беше, бе. Или какво? Не бе, не L2 спраш това. О, Кое беше? не знам. Цъкнах и L2. Цъкнах L2 и L3. L3 сме. Чай да го настигна защото за... Да, вярвам ми се, че L3 обаче преди малко не стане, не знам що. Не, R3 няма как да бъде. Да. Защото е отпред е към... L2, сигурно. Аре, да. Аре, yes! Като толкова сме бута им. Той е... Финиша! Бати. О, чек. Фудиш ли, бичис? Да няма копирайт, моля. Да, объркахме се тук с нален. Това, дай ще ми срежи малко това. Не. Кой да? Аре, добре, първа позиция не е много зле, но бяхме двама все пак. Да видим колко път ще даде от два. Пак е добре, аре. Да не са лакомица. Не знам то... 10 минути стана, мисля да го спираме вече. Да, кой да го спираме, човек? То бати 10 минути, 4 минути какво ще правим? Даже имаме някакъв, който не е гледал. Така, лайк, сабскрайб. Не, няма такива. Значи, това му е да играм някакво...
Това е с колелета, му е това. Набързо е тъй. Ако е много дълго, значи ще се, нали, ще излизаме. Това съм играла аз с колите на летището. Да. Това и аз го играх, нали, така. Значи ще го играем, ако е много дълго, ще видим мапа. Ако е много дълго, направо ще излизаме и ще Дано ти спираме. се хоста. Да, дано. Да, аз съм хоста. Чакаме двамата воена. Това е GTA. Да, Една мапа. обиколка с колело ще е все пак. Давай направо, давай го изтрим сетинг. Да, нали. Чай са трафиков, да, То всичко. също е също, давай. Да. Така. Давай направо плей. Така, трима сме и да почваме. Пожелавам с късмет, да не набиш. Добре, с колело съм добър. Горе. Има ли пак такова буст? Не, пак си с такова. Да, така, аз съм, нали, така. Да, е комплейн направо. Да. Continue. Да, ready to play. Да, това е също, аз за копипам те. Давай да видим другите дали са ready. Така, аз съм реди, той е Андре и двамата са. Чакай, две хора ще влезе. Малко грешка така. Никой не е залагал. Никой не иска да губи пари, като гледам. Добре, и той е реди, само него чакаме. Той трябва да е реди скоро. Не, чакай, няма да залагам. И без това трябва да натисна Хикс, когато залагам тече. Да, същото е, абсолютно даже. Аз съм най-отзад. Да. Ужас. Така, добре. Може да го чувате как си говори по телефона. Даваме направо газ до дупка. Не искам да ме настигат. Тук трябва да намаля. Така. Така, да си взема експито просто и не искам мене да гръмнат. Добре, пак е същото. Изгледате, че е извън на телефона. Беше малко влязо. Пак. Първи ли си? Да, бе. Давай, че ще настигат. Това е същото състояние, те че е кратко. Без проблема. Аз предполагам това да влезе епизод след това състояние. Да. Май пак ще го видиш. Да, то никой не е такова вече. Те не са мъчи от толкова. Ама са близо. Да. Иска беше убил един. Да, точно на този завой. Само да не стане нещо, аз се преобърна и да. Да. Така няма как. И финиш лайн. Така. Дам това път повече палева. Колко минути? 13. Добре, значи ще спираме. Опитахме се да го направим колкото може по-дълго, да не ви даваме ето всеки ще завърши. Жалост, да. Жалост тоже завърши. Да няма ДНФ. За щастие на другите и за щастие на нас не искаме ДНФ, просто не сме лоши хора. И да, хора, да видим колко пари ще ни даде. GP15. Същото, само че с 100 повече. Защото мен сигурно си видим повече. Да. И разбира се, ако ме харесва видеото, Да празнете лайка, да празнете абоната. subscribe, лайк, шар, нали? Да, споделяне има преди той. Да. И най-хубавото коментари. Не забравяйте като се subscribe-ните, да тръгнете камбанката, за да не пропускате видеоклип от този канал. И до следващото видео. Чао!